Днес в рубриката «Непознатата история на Варна» ще ви разкажем за това как била благоустроявана Варна преди освобождението, за първият кмет на града Мюзелим Халил Ефенди и за правилото при некачествено строителство архитектът да заплаща с главата си. След обнародвано на 18 февруари 1856 година в Цариград на щастливото писмо, буквален превод на султанският реформаторски указ Хати Хумаюн, една от най-важните промени за гражданите на Варна е назначаването на първият кмет на града Мюзелим Халил Ефенди Афус Мехмедов. Въпреки че Хати Хумаюнът прокламира равни възможности между мюсюлмани и немюсюлмани при заемане на държавни длъжности, кметът е мюсюлманин, но той предприема редица благоустройствени мероприятия, които след освобождението имат важно значение за развитието на Варна. За това как се е благоустроявал градът ни непосредствено преди освобождението, разказва във вестник Варненски кореняк, известният предприемач и заместник кмет на града Георги Ноев. Първият варненски кмет в турско време, Халил Ефенди, запитван как е благоустроявал града, отговори: имахме един нюфетишин, пристав, който обхождаше града и ако некой гражданин иска да строи некое здание, мюфетишина представяше една бележка на Белидието. В Османската империя така се е наричало градското общинско управление, с обозначение, че известен гражданин иска да застрои една постройка от 10 или 20 крачки. Върху тая бележка се слагаше колко пари да се вземат от този гражданин, след което бележката се поставяше в една торба. За осветление на града по улиците нямаше никакви фенери. Всеки гражданин си носеше фенер и ходеше където ще. С постилания на града Биледието не се занимаваше. Това ставаше с джеза или глобата. Ако някой се провини в нещо, му се налагаше да направи известни разкрачи кълдъръм. Ако някой не изпълни тая заповед, той бива глобяван да даде известно количество масло за джемията, ако е мюсюлманин, а ако е християнин, да даде известно количество восък за църквата. Всеки изпълнявал задълженията си точно. Канцеларския ред се състоеше в следното. Имаше съндък Емини, ковчежник, който вземаше турбичката с бележките си и изпълняваше според бележките върху тех. Веднъж раздавача на писма ми донесе едно писмо с адрес на френски. Варна, Беледие, Реизине, Кабар. Аз не приех това писмо, като казах на раздавача, че с французки немам вземане и даване и повърнах писмото. Друг път бех повикан от пашата в окръжното управление, където се явих. Видех двама зебеци, леко въоръжени турски войници, с голи крака и на силя хлъка си имаха поставени по единия таган. При пашата стоеше друг, един паша, изпратен от Цариград, заедно с един французин за приемане постройките на табиите, казарми, складове и други. Казаха ми целта на идването им от Цариград и тръгнахме. Най-напред пашата от Цариград. След него аз, заедно с тукашния паша, да обиколим всички постройки и да ги приемем. След нас вървеха джелетите зебеци. Обиколихме постройките. Пашата ни даваше въпроси. Това е хубаво построено, нали? Ние другото не отговаряхме освен. Евет ефендим. След като свършихме обиколката, зебеците бидоха освободени. Доколкото узнахме, те биле водени за да вземат главата на французи на строител, ако постройките не се одобриха. Постройките обаче повечето бяха направени с ангария. След завръщането ни в окръжното управление, цариградския паша поиска да пие кафе. След това с един заплашителен тон, той ни каза: «Всичко хубаво е построено, нали?» Ние немахме смелостта да кажем друго, освен «Евет ефендим». Положи ни след това една книга и ни каза: «Подпишете се тук, че всичко е хубаво». Ние сторихме това, негово искане, а той след това замина за Цариград.